Точно 3 блокажа на диференциалите има Mercedes-Benz G-клас. Повече от всеки друг сериен SUV в света. Знаете ли, че рамата й може да понесе тежестта на цял слон? Тя не е просто луксозен автомобил, тя е проектирана като военен звяр за най-екстремни условия. Но това не е най-интересното. Какво крие легендарния и дизайн? Още в края на 70-те Мерседес създава G-класата като военен автомобил, който да се справя с най-тежкия терен. Рамата е изключително здрава и гъвкава, позволяваща на колата да се усуква по неравности, без да се чупи. Това е причината G-то да оцелява там, където други SUV-та се предават. Инженерите добавят 3 отделни механични блокировки – централен, заден и преден диференциал. Това означава, ако 1, 2 или дори 3 колела буксуват, G-класата продължава напред без проблем. Но това не е всичко. Всяка G-класа минава през двудневен интензивен офроуд тест, преди да бъде доставена на клиента. Има още нещо, което малко хора знаят. Дори най-новият модел все още има ръчни превключватели за блокажите. Без никаква електроника, само чиста механика. Коя кола да разгледаме следваща? Follow за още факти.